Здравейте хора, аз съм Алекс Богнов и ще ви дам сега малко избор в вашата страна, какво ви искате да играе. За мое впечатление само ви дам три избора, защото сега нямам толкова голяма селекция, аз не съм магиосник. Така, ще ви дам сега, ще ви накрая, защото 10 пъти го записвам това видео и не става. Само това ще кажа, защото съм изнервен вече и не съм толкова радостен, как се каза. Така, сега ще ви кажа. GTI 4 да игра като GTI 4 Нико или да игра като един Джони. Да, Джони се казва, защото е от една а, банда, Нали, рокерска банда. Казва се GTI 4 The Lost and Damn DLC. Тоест, да, и мен ми е много интересно. Обаче ви питам вас. И третото на екран, Medal of uh, Honor. Uh, Warfighter, да, аз ще а, ги рекордвам с друго. Да може хем по-висока резолюция и хем. Няма да ви бърбаля, съм шот, рази. Аха, виждам там. Леко се подсмивате, нали? Добре, как е да? Да правим това. Махаме го. И продължаваме с а, някои тъжни новини, както Марио, ако знае някой от вас, е наказан. И стои там срещу. Здрасти, Марио. Няма стани. Хе-хе. Шегом са. Кога направя, че родителите ни ти дават да спозваш компютър нещо така. А, но нещо направя на някой пак. Както иде. Както иде. След това видео а, или на другия ден, защото сега вече нямам време, защото много време рекордвам. Ще посла на Payday 2. А, как играеш? Ще само 10 минути, но нямам нищо. Сигурно ще са насладете. И последно ви питам там, вие. Да, знам, че си там някъде. До дивана, до стола, до. е така, си ти. А... Общо, заето, това е. С Марио ще правим. А по-интересни неща, като уикенда, ако го махнат наказанието. Двамата ще записваме как играем а, интересни, смешни игри. Или може да играем на такива страшни игри, да ни гледате как подкачваме към малки момиченца. He -he -he. Искате я да видите, нали? Не знам. Не знам, не сте, не сте поставили коментари как да разбера. Ама как да разбера, наближава 3-минутно видео. Само толкова искам, не искам да ви оттечавам с 5 минути или нещо такова. Общо дето това е. Искам да ви знам вашия избор. Имате три избора. Ще ги напиша в описанието. Дано да, а, да направите което това. Марио е наказан. това е общо дето за неговия компютър. Аз искам на неговия да записвам. Обаче ще го направим така през делниците учебните ни. Да правим така да се разделяме труда. Нали, да може моя гръб да свличка боли, бе, брат, боли. Е така, наближава три... вече минало. така че... Ама как да ни откажете на профист? А? Дайте ми. Три, две, на Чао.